Вината и просекото на Веско Вадо са произведени по специална венецианска винена традиция, налагайки своята идентичност. С определен вкус, интензивен и пълноценен, на които Веско Вадо е отдал и посветил голяма част от усилията си със страст и сила, наследена от вековете посредите на една история, която има своите корени в провинция Венето. Веско Вадо. Хилядолетна култура в една бутилка. Здравейте, скъпи зрители на телевизия Дарт, с предаването на Чаша Вино. Предстоят ни отново парламентарни избори. Ние сме поканили една дама, която е кандидат за народен представител от политическото обединение Изправи се, мутри вън. Това е Валентина Василева, Филадел Февс. Дали казах точно фамилията, не знам, но сега тя ще ме поправи. Казах го, добре. Тя е музикант, човек, протестър, бунтар, човек, който не търпи несправедливост. И така, една жена с кауза, една жена, която застава зад мисията да бъде полезна на децата, на културата, на интелигентния избор. И сега ще ни разкаже повече за себе си, за своята житейска философия. На Чаша Вино, знаете, се казват повече неща. На здраве! На здраве! Вие пиете ли вино? Пия вино и обичам вино. Добре, хайде сега да видим дали ще ви хареса нашето вино. Добро ли е? Добро е. Добро. Тръпчиво, истинско червено вино. Да. Макар че може би в тези летни горещини по-подходящо да е бяло вино или розе, но ние тук в този край сме... Червеното си е червено. Така, да. Традиционалисти. И сега, откъде да започнем? Ако искате от фамилията. Интересна ми е, стана ми много любопитно и това, аз имам също малко странна такава фамилия, казвам се Домозецка и като ме питат откъде идва, казвам от Домозет идва, откъде да идва. Кажете ви вашата сега, откъде идва. Сигурно с мъж е свързана и вашата. Съвсем вярно, това е фамилията на мъжа ми, Георгиос Филаделфевс, той е оперен певец, грък е от Атина, а фамилията е неговите праотци, са дошли от древна Филаделфия, която е днешен Измир. И затова фамилията е Филаделфевс. Да. Ами, той всъщност също е музикант, вие също сте музикант. Да, той е пианист и оперен певец. Музиката ли ви събра всъщност? Музиката не събра, запознахме се в академията, когато бяхме студенти в София, в музикалната академия. Да, Националната музикална академия, Панчо Владигеров. Вие сте концентриращ пианист в толкова много страни извън България. Как тази преориентация от музиката, от пианото към политиката? Аз не съм оставила музиката, въпреки че много срамно, но в последната една година почти не ми остава време да свиря, защото дойдох на протеста, отидах на протеста в София на 9 юли, като мислих, че за около седмица нещата ще приключат. И следващата дата, на която видях детето си, така да се пребрах в къщи, беше 13 септември, за да я изпратя на училище. И всъщност така... През цялото това време непрекъснато на протестите. Да, защото има един момент, от който нататък човек не може да даде назад. Мисля, че тези протести, благодарение на тях, България вече не е същата. Независимо, че доста се дискутира, постигнаха ли целта си, не постигнаха ли. Да, те постигнаха целта си. Факт е, че това управление вече го няма. Факт е, че обърнахме главата на Европа към нас. Факт е, че се стигна до нещо, което в крайна сметка е срамно, но справедливо пакета Магницки, който никога в такъв мащаб не е прилаган в европейска държава. Тоест успяхме да изобличим и да покажем корупцията в пълния и ужасяващ размер за страната. Да, до тук посочването, показването, добре. А от тук нататък, виждате ли надежда, могат ли да се конфигурират нещата в така наистина най-положителната посока? Трябва. Затова казвам, че България не е същата. Смятам, че страха у хората си тръгва. Сигурно се спомните години, в които никой, т.е. всеки даже се страхуваше да спомене името Борисова във Фейсбук. Да. Аз и заради това 2011-та започнах да се занимавам с политика, защото виждах на къде отиват нещата. Виждах, че
черните облаци са надвиснали и че малко по малко започват да ни лишават от основните ни човешки права, плюс диктата на еднокнижието, което е нещо изключително страшно. Когато дойдат на власт необразовани хора, те не могат да правят нищо, освен да лавера. А това, което имаме тежката задача, това е общество от културни и високообразовани хора, които да създадат интелигентна икономика и високо развито общество. Да. И аз много, наистина много се радвам, че така човек като вас влиза в политиката, има кураж, хъс и желание за някаква промяна, защото наистина хора, които се занимават с изкуство, те са някакси докоснати от Бога, ми се струва, и имат друго усещане към света. Не знам дали са докоснати от Бога. Знам, че хората на изкуството сме много сенситивни и всяка промяна някак си я усещаме с кожата си. Независимо дали тя тръгва към добро или към лошо, затова казвам, че още 2011-та влязе, защото вече усещах нещата, усещах, че примката се затяга и че започва така задуха. Смятам, че ние сме хората, които имаме една изключителна мисия в обществото и в никакъв случай не трябва да я забравяме. Хората на изкуството, дейците на културата са душата на всяко едно общество. И според мен това са хората, които при всяко едно безобразие трябва да са щита, трябва да са първата линия, трябва да са първите, които да тръгнат, защото те са будната съвест на хората. Ако щете хората, по кого се равняват или кого, не мога да кажа, имитират, но на кого се опитват да подражават, това е на известните артисти, на любимите певци. И за това ние имаме огромен дълг към обществото. Защото ние вдигаме летвата, ние задаваме стандарта, ние задаваме модела на поведение, ние задаваме морала, ние задаваме естетиката. И ние трябва да им бъдем стожери. Точно така. И не трябва назад в никакъв случай. Прави впечатление, че да, в първите години на демокрацията имаше хора от интелигенцията, от сферата на изкуствата, които влязоха в политиката, но след това огорчение се отдръпнаха, отидоха в гъла. Да, и някак си точно поради тази сензитивност, за която и вие говорите, не можаха като че ли да приемат така целият негативизъм. Може би трябва да бъдем по-твърди. Един приятел му беше казал, бе, знаеш какво, нас ни използват за таран. И след това пристигат едни експерти и казват, но вижте сега, вие от, нали, културата, регрете от политика, нищо не разбирате. И казва, ни избутват обратно или във ъгъла, или трябва да се върнем в ателието. Има такъв момент, но смятам, че пък ние от своя страна не трябва да бъдем отстъпчиви. И ние сме хората, които трябва да сочим с пръст. И отново казвам, трябва да задаваме морала, трябва да задаваме стандарти, трябва ние да вдигаме летвата. Да. Има ли приятели ваши от вашето обкръжение, хора от вашата сфера, които ви подкрепят, стоят зад вас и така, ако мога да кажа, ви нахъсват? Да. Определено има и нашите семейни приятели с мъжа ми и нашето обкръжение. Дойде време разделно. Много е ясна границата и много ясно се вижда кой от коя страна на барикадата е в момента. Нещата са доста изчистени и такова средно положение не може да има. Подкрепят ни и затова казвам, че България вече не е същата. Тук вече е сложната задача на всеки един гражданин, който трябва много добре да знае, че няма такова понятие като от мен нищо не зависи. От всеки от нас трябва да зависи. Демокрацията, това е народовластие в смисъл на това, че отговорността е на всички и отговорността е на всеки по-отделно. И това, което ни е докарало до тук, е, че ние чакаме някой, как да го нарека, дали месия или умните и интелигентните, които от някъде си да се появят, да се спре корупцията и да управляват честно и почтено. За съжаление, това не се случва никъде. Стожера е гражданското общество, което при най-малкото, когато видиш, че някой се опитва да бръкне в кацата с мед, а в крайна сметка това си е чисто човешко качество,
трябва някой да го удари през ръката. И това е обществото. Така че единственото спасение е будното общество и всеки гражданин, който да знае, че той персонално и лично е отговорен точно толкова, колкото цялата държава, колкото Министерски съвет за бъдещето на държавата. Това будно общество се формира и благодарение на така, вдъхновителите, мотиваторите, преподавателите. Вие сте преподавател? Аз съм и преподавател. И преподавател, да. Тоест, отново от хората, които са така, сочени с пръсти и модел за подражание. Абсолютно, да. А пак по музика това е така, още повече издига отговорността. Да, преподавам пиано. От една година не съм преподавала, защото... Стана ясно защо. Защото, да, вече стана ясно защо. Но и това е нещо изключително важно. Изключително важно е децата да се къпят в изкуство. Да се къпят в изкуство, защото то развива чувството за красота, то развива фантазията. Това никак не означава, че тези деца ще станат в последствие художници или пианисти, или цигулари, или балетисти, танцори. Но това, което им дава изкуството в детска възраст, е след това пътеводна звезда през целия живот. Стремежа към красота, ако щете към справедливост, към търпимост, това, всички тези неща, ако щете и дисциплина. Те са заложени и те се възпитават точно чрез през заниманието с изкуство. Да, категорично подкрепям тази теза. Понякога, когато така сме малко в моето семейство унили, казвам, дай да пуснем един цигулков концерт на Бах, за да си вдигнем вибрациите. Така че, нали, ето тези вибрации някакси в обществото, ако успеем да ги вдигнем с хора като вас, които са хора на културата, на изкуството, трябва наистина да излезат напред. И възпитанието, отношението към изкуството, то се възпитава. Държавата не може да чака, че децата, когато пораснат, когато станат пълнолетни, те така от само себе си ще влязат в зала България. Да, да. Не, ще отидат на концерт или на опера. Да, една част от тях ще го направят. Но това е нещо, което се възпитава. И това най-ярко съм го виждала с съпругът ми. Много често концертираме в Германия. И особено през летните турнета, когато се правят на площади оперни постановки, първите редове там са запазени за младите семейства с децата. Говорим за буквално новородени, които са с кошчето, тати, да, мама и бебето е до тях и от пелени, едва ли не от своето раждане, то слуша Травиата, Аида, т.е. то се къпи в тая музика и тази музика става естествена за слушане. Това му е летвата. Да, и дига вибрациите. Да, малко трудно, ако така си израснал с чалга, да искаш стандарта на Травиата. Да, после някакси отгоре, нали, да дойде. Някакси отгоре не и да кажем, какво стана с тези младежи? Така че това е и това е моята, така го усещам като мисия в политиката, затова и тръгна се занимавам, защото осъзнах колко е важно държавата да има политическа рамка за това. Това трябва да бъде стандарт, трябва да бъде доктрина, около която ние всички да се обединим. И това да бъде следвано, т.е. рамка и насока, която да бъде следвана десетилетия напред, без значение дали днес Изправи се мутри вън е на власт, а утре е някой друг, след 5 години е трети. Вярвате ли в диалогичността? Да излезем, да, от така чисто политическите си убеждения, така, за идеали е малко даже трудно да се говори, но така убеждения някакви и да се обединим около чисто човешките, точно тези. Дали е възможно? Как мислите? Възможно е след време. Всичко едно по едно, защото в момента ни предстои тежка битка с корупцията, тежка битка с това институциите да бъдат нормализирани, те да бъдат в полза, т.е. да работят за гражданина, а не да бъдат бухалки. Предстои ни да се справим с прокуратурата, която трябва да бъде извадена извън съдебната система и не главният прокурор да бъде държава в държавата. И когато се нормализират тези неща, когато сведем корупцията до минимум, естествено, че всичко трябва да върви успоредно и ръка за ръка,
а тогава вече да се създаде здравословната среда, в която да има тази чуваемост и този диалог. Ако щете, виждате в България друг проблем, който от години аз наблюдавам, всички наблюдаваме така наречения език на омразата. Толкова по-лесно е примерно едно малцинство да ти е виновно за всичко, една съседна държава да ти е виновна за всичко. Нали, създават се едни такива химерни врагове, всъщност да, за да може да бъде оправдано, как да кажа, ограбването на държавата. Тоест ние първо трябва да нормализираме всички тези системи и след това наистина да започне една чуваемост, един нормален диалог, разговор, защото само всички заедно и хванати за ръка можем да излезем от тая дупка. Да. Инициативата Парламентарна група за децата ми стана много интересна, така когато прочетох вашите идеи. Какво означава това? Това означава лоби на децата в парламента. Тъжна е статистиката. Детската смъртност в България е една от най-високите. Не само в Европа, въобще и в света сме в горни класации. Ако щете, употребата на алкохол, наркотици при децата, заболеваемостта при децата, достъпа, т.е. високия процент на деца, които не ходят на училище. Всички говорим, че децата са нашето бъдеще, а реално всъщност грижите за децата, държавата не ги полага така, както би трябвало да ги полага. И това е една изключителна инициатива, в която аз се включих с цялото си сърце. И да, смятам, че трябва да има истинска парламентарна група за децата. Тоест, как може да се... Пропуснах да кажа нещо, което и в миналия парламент отстоява. Започването на строежа на Национална детска болница. Представете си, че ние сме единствената държава в Евросъюза, която няма Национална детска болница. Да. Да не говорим, че ние нямаме рамка... Тази болница трябва да се построи, трябва да знаем кой ще работи вътре, подготовката на тези специалисти, това да бъде едно модерно здравно заведение, това да бъде място, където децата няма да се чувстват обречени, защото, за съжаление, има достатъчно деца, които изкарват детството си в болнични заведения. И там трябва да бъде приказно, а не трябва да бъде да се чувстваш обречен от своето раждане. Да. Как чисто технически може да се извърши това парламентарна група на децата? Как точно изглежда визията? Наистина ми е много интересно. И това обединяваме се, обединяват ни хора, които надявам се, че ще си спазим думата. И когато сме си сложили отметката, да, аз съм от национална от група, парламентарна група за децата, ние наистина ще работим за децата вътре в парламента. Това да, е идеята. Това е страхотна идея, наистина. Поздравявам ви за нея и пожелавам да се случи. Вие сте музикант човек, сигурно искате всичко да ви върви по ноти. Да. Освен това сме много добре с времето. Сме дисциплинирани и обичаме ритъма. Да, много е важно, наистина. От хората, които правят дългосрочни планове ли сте, или сте така по-спонтанен човек? Не, аз съм от хората, които обичам нещата ми да са планирани и да виждам посоката в бъдещето. Някак си не обичам спонтанността в този вид, като да живееш ден за ден. Иначе да, като емоция смятам, че съм спонтанен човек. Добре. А какво обичате да правите? Така, разбрах от 9 юли до 13 септември мисията и каузата тук вече е категорично. Тя беше и до Нова година, да, но имаше луфт от 2-3 дни. Да. Като имате време, какво обичате да правите? Кои са така нещата, които ви носят радост в ежедневието? В ежедневието. Много обичам да се виждам със своите приятели. Обичам да си каня приятелите вкъщи. Обичам и те да ми канят. Ние имам много приятели с моя съпруг. Обичам да се разхождам. Обичам да чета книги, които да не са, защото от 2011-та, когато започна да се занимавам с политика, все пак трябваше да опозная много неща. И понякога си давам сметка, че така ми липсва един хубав любовен роман. Художествена книга, нали, да не е само биографията, примерно на Маргарет Тачер, историите на войните. Така че това са нещата, които обичам да правя.
да слушам приятна, хубава музика. Да, точно това ще да питам, музиканта слуша ли музика? Да, слушам. Каква музика? Вкъщи, да. Ми ги звучи музика. По-голямата си част слушаме класическа музика, защото готвейки се за концерти, обикновено повечето време слушаме нас си. И затова с мъжа ми обичаме да виждаме записи от нови постановки, които се правят оперни, концерти на наши колеги. Така че в свободното време и вечер, когато седнем около трапезата сме и направим това. А как ще се поделите между работата в политиката и музиката, учениците? Трудно ми е да отговоря на този въпрос, защото събитията много връхлитат. Вече не правя никакви планове. Имаше, ако искаш да разсмееш Господ, разкажи му за плановете си. Та аз вече планове не правя. Както дойде. Имате посоката, която следвате? Имам посоката, която следвам. Смятам, че времето е изключително важно, каузите са изключително важни и че всичко ще се нареди от само себе си и така както трябва да се нареди. Стискам палци. Нека кажем сега, политическо обединение Изправи се, мутри вън е номер 8. Е номер 8. Да, моята преференция е 102. 102, номер 8, парламентарните избори, Валентина Василева, Филателфс. Да. Успях да го кажа. Не успях. Но наистина, така пожелавам ви от все сърце успех. Благоевград имаше много ниска избирателна активност на кметските избори, частичен избор за кмет на Благоевград. Много се надявам на парламентарните да има по-висока активност. Аз съм убедена, че активността ще бъде по-висока и ако мога да използвам и вашето студио като трибуна да призова всички хора, излезте и гласувайте, не се притеснявайте от машините, нищо по-сложно от банкомат не е. Да. А в крайна сметка, нали, комисията има достатъчно сътрудници, които ако някой има въпроси, ще се отзоват. Важно е да дадем своя глас. Много е важно. Аз гласувах машинно, още даже е много по-лесно от хартиеното, където не знаеш дали можеш да излезеш отвън или нещо да направиш, докато с машината не трябва да има никакви притеснения. Да, абсолютно никакви. И аз така мисля, да. Гласувайте и бъдете отговорни, защото после нямате право, как беше, да търсите сметка, ако не сте дали своя. Не сте упражнени първо своето право и задължение. Да, нали, да, помним, да помним, че отговорността е на всеки от нас. Да. Ето сега тук искаме ние да ни оставите своето послание. И няма да е предизборно обещание, което ние после ще следваме. Просто вашето послание е като така чисто житейска философия, което ще остане за спомен. Нашето предаване има такъв един обичай. Всеки гост да оставя своето послание и своя автограф. Това е много мил спомен от всеки наш гост. Да. Имам тук един огромен албум с много послания, с много автографи. Да помисля какво трябва да бъде. Добре. Аз ще припомня на нашите зрители, че отзад има даже бутилки. Първоначално имахме, вижте, оцените тази наша идея благотворителна, да разписват бутилки, празни етикети, които ние продавахме на търг за деца с диабет. Така че, да. И така. След това ни хвана пандемията, какво беше, тя пообърка малко света и обърка и нашите планове. Сега ще очакваме от Валентина Василева посланието и автографа. И наистина призоваваме всички вас да бъдете активни гласоподаватели. И те отидат до дома. По-рано се казваше до урните, а сега се казва до машините. Цяла предизборна платформа, сигурно ще имаме на този лист. Госпожа Василева, добре. Да се подпише, да, задължително.
така с хубавата фамилия Филаделфск. Ли ще ни се подпишете? Филаделфск. Добре, пише. Със сигурност, да, бъдете сигурни, че един час след предаването аз ще му казвам най-правилно. Нали? Макар, че сега не успявам. Най-потърпевша съпруга ми, защото обикновено не може да се види фамилията правилно изписана. Изкуството е вечно. То е красота, морал, доброта и любов. Капете децата си в изкуство и тогава България ще е различна. Ах, че хубаво! Валентина Василева, а от нас за вас една бутилка вино. Ние така и не можахме да си изпием това вино, благодаря, но аз пожелавам да го изпием след изборите. Нека да има повод. Изборите. Да, да има повод. За да вдигнем тости на здравица. Пожелавам ви най-сърдечен успех. Благодаря ви за поканата. Беше ми изключително интересно и приятно. Благодаря. На здраве. На здраве. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Вината и просекото на Веско Вадо са произведени по специална венецианска винена традиция, налагайки своята идентичност. С определен вкус, интензивен и пълноценен, на които Веско Вадо е отдал и посветил голяма част от усилията си със страст и сила, наследена от вековете посредите на една история, която има своите корени в провинция Венето. Веско Вадо. Хилядолетна култура в една бутилка.